Здравейте, аз съм Илия Щерев и ще ви представя моя проект на опростена слот машина, която е конзол апликация на C-Sharp. Преди време ми беше дадена като тест за една работна позиция и аз наскоро добавих Dependency Injection, просто е така да видя как се прави Dependency Injection на конзолна апликация. Така, проектът е качен на GitHub и ще сложа линк към репозиторито в първия коментар след видеото. Така, използвате случайни числа, като това е JPG файл, който е качен също на репозиторито. Conditions 1 се казва файла. В него са зададени условията. И ето тук първото, което е зададено е вероятностите на падане на дадена буква. След тук съответно коефициентите, които носи дадена буква, също са дадени тук. И така, също да кажа, че има още един Conditions 2, където пък е казано как се изчисляват печеливши и непечеливши комбинации, като аз ще обясна малко и след това ще поиграя малко, за да видите на практика и надявам се, че ме разберете. Така, сега нека да кажа кои са печеливши комбинации. Значи печеливши комбинации са ако имаме 3 еднакви букви и тогава, понеже казахме, че т.е. видяхме, че тук 3А-та носят 0,4, всяко А носи 0,4, извинявайте, тогава 3А ще бъде 3 по 0,4 и 1,2 е коефициент. И съответно, ако сме заложили 10 лева, те ще умножат по 1,2 и да го кажем, печалбата ще е 12 лева. Макар, че, нека сега да не спорим подробности, че печалбата реално ще е 2 лева, защото сме заложили вече 10, но, да казваме, че е 12 лева печалбата. Така, ако са две еднакви букви с звезда, тогава също е печеливша комбинация, но тогава звездата не носи коефициент. Тоест, ако имаме 2А с звезда, тогава крайният коефициент няма да бъде 1,2, а ще бъде 0,8. Съответно, ако сме заложили 10 лева, печалбата ни ще е 0,8 лева. И съответно, ако имаме А с две звезди, тогава пък крайният коефициент ще бъде 0,4. Така. Непечеливши комбинации. Ето тук в това са показани всяка друга комбинация, където има поне две различни букви, веднага се елиминира като непечеливша. И така, освен остава да и поиграем малко, аз вече съм отворил конзолата, малко увеличих буквите, за да се вижда по-добре и да заложим началната сума, с която влизаме в казиното и слагаме на масата 222 лева, цъкваме тук. Сега не пита колко ще заложим на за първото тегляне и залагаме 10 лева, не печелим нищо. Това, което пропуснах да кажа е, че условието също изисква 4 тегляния по 3 букви, което е така доста щедро, каквото и да е, аз съм го направил както е искано в условието. Пак сме на 0 печалба. Така, ето тук точно 3А, понеже те са с най-голяма вероятност, 3А ни се падат. И ето тук имаме изчисленията. Общия коефициент 1,2, общо печалба 12 лева. Така, пак слагаме 10. Така, ето тук вече имаме малко по-щедър резултат. Имаме 3А 1,2 плюс 3Б 1,8. Общия коефициент е 3 и нашите 10 лева стават вече 30 лева. Така, нека да заложа пак ни 10 лева. И така малко ще си поиграя, ако искате ме гледайте, ако не искате, спирайте видеото вече. И така. От сега да кажа, лек ден, лека вечер, всичко добро. Лек ден, лека вечер, смисъл, което се падне, както се случи. И това е.
Спирам вече. Чао!